Много отдавна не сме се виждали. Радвам се. Добре дошла. Добре дошла. Приятно ми е. Ваши преосвещенства, боголюбиви отци, дами и господа, скъпи приятели, брати и сестри. Добре дошли на тази тържествена вечер, в която ще се докоснем до една от най-светлите страници в духовната и културна история на България. Филмът, който предстои да видите, Бачковски манастир, Успение Богородично, съкровищница на православното християнство, е не само екранен разказ, а дълбоко личен, вдъхновен поглед към святото място, което векове наред е духовен стожер на нашия народ. Продуцентът и режисьор Иво Алексиев избира в този филм различен подход, защото Бачковския манастир не е обикновена обител. Той е най-древният ни северопидиален манастир, пазител на вярата, традицията и българската духовност. Мотото на филма е заимствено от Светото Евангелие: искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Тези думи съпътстват зрителя по време на пътуването из обителта, пътуване, в което всеки е благословен гост на манастирските братя. Пътуване, в което заедно с тях се преживяват светлия празник на Христовото Рождество. Заслугата на тази филмова творба е на екипа продуцент и режисьор Иво Алексиев, оператор Борислав Алексиев, музикално оформление Димитър Арнаудов. Сърдечно благодарим за присъствието на нашите почетни гости: епископ Йоан Браницки, викарий на българския патриарх и софийски митрополит Даниил, свещеник Слави Спасов, духовно училище Софийска духовна семинария Свети Йоан Рилски, както и на всички други духовни лица, които тази вечер са сред нас. Със своето присъствие те ни даряват благослов и духовна подкрепа. А сега, преди прожекцията, имам честа да предоставя думата на величкия епископ Сиони и гумен на Бачковския манастир, Успение Богородично, който ще ни запознае още по-дълбоко с духа и мисията на Бачковската света обител. След вас е малко трудно да се говори, но ще се опитам. Ваше Преосвещенство, боголюбиви отци, възлюбени в Господа брати и сестри, Ваше Превъзходителство, консул на Грузия в България, драги приятели от Грузинското посолство, уважаеми господин Борис Карибацев, уважаема госпожо Татяна Попова, уважаеми господин Попов, уважаеми господин Давид Михайлович, скъпи дарители и ктитори на Бачковската света обител,
боголюбиви братя от Светата обител, братя и сестри! На първо място бих искал да благодаря на моите приятели Христо и Теодора, че отвориха вратите на техния духовен културен дом за представянето на нашия филм, на новия филм за Бачковския манастир. Благодаря на Негово Светейшество, че благослови да проведем тази прожекция в Неговия престолен град. И благодаря на всички тези, които дойдоха да споделят тази велика за нас духовна радост. Когато говорим за Бачковския манастир, ние си спомняме за тази хилядолетна велика история. За отците, които още 8-9 век идват от изток и основават своята обител в скалите. За блаженните братя бакоряни Григорий и Абасий, достойни грузински князе. За великия пръв ктитор на Светата обител Алексий Комнин, император и самодържец. За великите български царе, ктитори на Светата обител Йоан Александър и преди него Йоан Асен II, за славния воевода и деспот Алексий Слав, повелителя на Родопите и пазителя на православието в България по времето на латинските кръстоносни походи. Спомняме си за плеядата скромни, но благодатни и богоозарени иноци, служили в тази света обител. За първият игумен Григорий Вански и за всички тези, които са се потрудили с духовни сили, с средства за изграждането на великата лавра на българска Тракия. Наистина са прави пътешествениците, които казват, че от Виена до Константинопол по пътя няма друга такава света обител, така духовно значима и благославяща всеки един поклонник, а и в днешни дни и тези, които наричат поклонението туризъм. И те, и всички са благословени от постоянната молитва в Светата обител, от чудотворната икона на Света Богородица Бачковска и от мощите на Свети Патриарх Евтимий, нашия небесен покровител и баща на нашия народ. Изказвам благодарност на семейство Алексиеви, баща и син, достойни православни християни и поклонници по всички свети обители на православния свят, за направата на този филм. Изказвам благодарност на Димитър Арнаудов, нашия протопсалт, който украси филма със своите песнопения. И изказвам благодарност и на моя племенник Стефан Радев, който със своите деца посещава често Светата обител и ги въвежда в пътя на православието. Приятно гледане и добре дошли в Светата обител. Приятна вечер! Blood.